Great. Děkujeme do mé. Nevětší blizná. Da znáte, či do mene od jasno ima. To on nema nikoj. Да, да, да. У мене има хора. Сега ще и при нас на летещата. Сега ще и 3 часа от там човек няма да мръдне. При мен има щит. Стега да влезе, стега да влезе. Влезна щита. Още един има там, е там има още един. Бате, тесичките се наляха там. Видя ли главата? Бате, главичките. Те, че пак почна да викам. А така... Изпеним на българче което, бе? Да. Жи-жи. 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 Жи-жи, не мога да сетя.